Ale, kuchnia z kielarzy. Nie, nie. Czy to poradzisz? Aron, daj stokę, daj stokę. Zabój! Słysz! Съвсем не мога да вземе вера. Защо? На мен религията не ми позволява. Ти му глава, ти имаш? Е, вяра не имам. Как те вярвам? Ти знаеш ли къде се намираш? Пред лицето на неприятеля! Отказваш да изпълниш запор! Аз съм съботянин, господин Фафедо. Нашата религия не забранява. Религия? Тук е фронт, бе! Мирно! Нямаш пред мен да те заведе при помощник, Клавия. Той ще оправи тебе. Я ми... Бе, бе. Запрем! Кво сега? Ами, кво? До сега такъв като тебе не съм срещал. Каква религия? Не съм чувал за такава религия. Има вяра, помощник. Нашата вяра е най-правата. Ние вярваме в Бога и истина. Добре де. Тук всички са християни, а пак една. Воюваме. Нашата вяра не забранява. Само твоята вяра ли е на този свят, човек? Ами хитлеристите казват друго. Те пък казват, убивай. И колкото повече, толкова по-добре. Така че ако слушаме тебе, тяхното царство ще бъде вечно. Така ли? Тебе питам, така ли? Той Господ Бог няма да позволи. Твоя Господ Бог до сега в никоя човешка беда не се е намесил. И няма да се намеси. Той не си го разбрал. Грехота е да се говори така, вяра помощник. Не е грях това, което е истина. Слушай, ти уж си за доброто, а искаш злото да владее света. Съвсем не искам това да бъде. А тогава вземи пушката. Не, това не мога. Е, една човек, бе! Слушай, ти много добре си познаваш вярата. А законите на страната познаваш ли? За отказ от оръжие пред лицето на врага се полага разстрел. Разстрел, разбираш ли? Това не може да бъде, вяра помощник. Вашата власт не е като тяхната. Вашата власт е справедлива. Сети се най-после за нашата власт, а? А тогава защо не искаш да й помогнеш? Искам, вяра помощник. Не само с пушка се помага. Аз имам здрави ръце. С тях мога да ви помогна. Виж, това вече идея. Добре? Ще те пратим свързочния взвод. Нека потича малко с катушката. Слушаме, помощник. И временно ще се откажеш от словото по.